Няма проблеми, точно така. За Георги. Армията. Ритъма. А така. Извиняваме се. Темпо! И соло. Тикичко. Само на мен остави, колега. Не пипай там бледното, иди. Взимай там децата, да не пипат. Готов ли си? От Георги за Чичо Коло. От Варна. Слънчево! Също така. Ама ти камериста ли си? Ох, майко, айди бе! Извиняваме се, само че ти там няма проблеми. Ако обичат децата, нека да се дръпнат. Децата. От Георги за дядо Колю. Това е. Камериста вече готов ли с айфона? От Георги за дядо Колю, да бъде жив и здрав. Три пъти. Киро, дядо, да бъде жив и здрав. За дядо Станчо и все така да бъдат покрай него дълги 100 години. И за нашия Чичо Станчо Варненския. Айде, Георги! Са! Слушай какво аз ще ви пея тази вечер. От името на Георги поздравявам всичките. Осени са ангели, дигай, Бог събе. Само гледай тука, остани. Месим свободно, косито ме е виновно. От Георги Пенела, Casa Magela, Casovela, Citiri Silma, Cidarava Cani Gastar, e Casmangap, Calabroneki, e Citarra. Hadi Betkas, ne mal kupası neçe? Sa, ne mal kupası? Ритъма намери същия ритъм. Дати пари. Колко ще трябва цяла вечер да дарявам с цялата си душа. Георги казва Ашонена ту ме робале. Да мали предите, цигулките стига под само.